Окей, здравейте, момчета, момичета. Отдавна не съм говорил на български, така че тук ми дойде една причина да направя видео на български, защото има частично участие на България. Преди няколко месеца тук в Съединените щати по 60 Minutes по CBS се говореше за импулсни оръжия, които се използват срещу американски граждани и специално американски граждани, които са работили или работят по посолства, по търговски представителства и т.н. Та имаше един български журналист, Христо Грозев, и аз повдигнах там един въпрос, не за него, а за цялата ситуация, защото баща ми, родният ми баща, е бил инвентор на импулс технология, която е била направена в бившия Съветски съюз и сега се използват на има две страни. Има нормално цивилно приложение и има военно приложение, което е Impulse Weapons. Цивилно приложение, аз сега точно ще говоря за него, това е калибриране на семикондуктори за Artificial Intelligence. Okay? И изведнъж всички млъкнаха. Okay? Всички млъкнаха и аз чуя защо млъкнаха. Защо всички мълчат? Защото това е много интересно нещо, специално за мен, защото ти казах, баща ми името на баща ми е в този патент, който за импулс на Ionic Beam, така наречен. Окей. И аз, разбира се, продължавах да търся отговори за някои неща и преди няколко месеца компания, която се нарича Accenture, consulting company, уж по комуникации, е получила контракт от Пентагона за построяване на така наречен Shark Cage, клетка за акули, световна, глобална система за засичане на подводници. Okay. И какво общо има с импулсно оръжие и България? Но всъщност компания Accenture има офис в България, 500 души. Okay. Което прави България част на този проект. Макар че не знам как ще се прави, защото Украина е унищожила много от руските кораби. Не знам какво ще прехващат там. Както и да е, аз няма да говоря за това. Защо изведнъж всички млъкнаха, е мое мнение. Интересно, журналист като Христо Грозев, защо нищо не говори. Много просто, че тази Shark Cage програма ще се управлява от Artificial Intelligence, AI. Okay. И за да работи нормално, на нея ще трябва да се калибрират, като казах, семикондуктори в установките. Okay. Като се използва Ionic Impulse. Същата технология, която се използва в импулсно оръжие. Тоест, вие не можете да говорите без да споменавам импулсно оръжие или калибриране на семикондуктори. Аз говорих някои милите си видео, че бизнес на семикондуктори е огромен. Това е 1 трилион 500 милиарда семикондуктора се произвеждат в света за цена за обща стоеност около 600 милиарда долара годишно. 90% от
тези семикондуктори се произвеждат в Тайван. В Тайван Semiconductor Manufacturing Company. Okay. Да, защо говоря за импулсно, повтарям, защо говоря за импулсно оръжие и България? Сега в този Accenture контракт изглежда много народ ще се опаричи. Директно казвам, това е голяма печалба за Accenture. Но както казвам, че ще има конфликт. Трябва да се говори за импулсно оръжие, а в същото време трябва да се говори за калибриране на семикондуктори. Никой не иска да говори откъде идва тази технология. Защото ако кажа откъде идва тази технология, те ще трябва да говорят за хора, които са измислили тази технология, за нейните деца и може би за разделяне малко на финансова част на ситуацията. Преди един месец Ерик Принц, който беше създател на първата в света частна армия Blackwater, той е казал къде е създадена технология на импулсното оръжие. Той не е казал името на човека, който е измислил, но е казал лабораторията в Украина. На този патент има две фамилии. Един от тези хора е баща ми. И става нещо интересно, разбира се. Както казах, хора, които говорят за импулсно оръжие и изведнъж млъкват. Това значи, че има нещо, което никой не иска да говори. Ще говорят ли с време или не, аз не знам. Но финансовата част изглежда много изгодна и за българската страна. Okay? Както и да е, живи и здрави за сега.